Видиш ли ни, Божнале? Съжали ни, Божнале. Порази ги, Божнале. Ослепи ги, Божнале. Избави ни, Божнале. Неволите и мъките на българите под черната робия бяха неописуеми. Сегашното младо поколение няма и не може да има представа за тях. То мъчно схваща и разбира какво значи да бъдеш безправен човек. Българите са били измъчвани от разни пълчища. Еничари, кърджали, даалии, делибаши. Влезли в някое село, настъпвала е страшна паника. Младите моми и булки се криели из горите, по-старите жени им прислужвали, а мъжете разхождали конете им на двора. Ония, които нямали коне, връзвали калеврите си из върви и ги давали на българите да ги разхождат вместо коне. Ако някой се противел, бивал веднага убиван и цялото село се предавало на плячкосване и пожар. Искали да им се плати данък дишкака, задето изтривали зъбите си при ядене. Най-после, като се нахранвали и напивали, заставили старите хора да им играят хоро. Под страха на техните ятагани, българите се хващали за поясите и почвали да играят и да пеят. Видиш ли ни, Божнале? Само на Бога се надявали робите. Това тягостно положение е предизвикало въстанията през 1841 Нишкото, през 1850 в Западна България и дядо Николовото въстание през 56 година. С идването на Митхат Паша за валия в град Русе настъпиха големи промени в живота на българите, направиха се преобразования в земеделието, търговията, занаятчийството и насърчаване на просветата. За това, че давал сурат на георите, сънародниците му не го харесваха. Но Митхат Паша беше голям и прозорлив турчин, който работеше с жар за заздравяването на турската държава. Разбира се, той не успя. През 1867 година захвана да се шушне и за политическа свобода на българите. Най-авторитетното лице между емиграцията в Румъния беше Раковски, който искал България да се освободи чрез революция. Макар да лежал болен, той изпратил чети с войводите Панайот Хитов и Филип Тотев. Панайот мина Дунава на 28 април под Тутракан с байрактар Васил Левски. Никой не последвал четата и тя се отправила за Сърбия. Филип Тотио мина Дунава през май между Свищов и устието на Яндра. Един турчин от село Върбовка разказвал на селените, че гората била пълна с московци. Турците се въоръжили и нападнали. Почнало се сражението. Уловените живи четници от Свищов изтезавали по най-зверски начин да обадят другарите си. От Тотиовата чета бяха обесени 13 души, а 30 пратени на вечно заточение в Диарбекир. Филип Тотио не можаха да уловят. Турците казваха за него, че бил хвърковат, имал крила и можал да стигне сръбската граница. В Русе пръв обесиха писера на четата Костаки. Беше бодър, метна въжето на врата си, ритна бурето и увисна на бесилката като труп. Всички го съжаляваха, не само българите, но и турците, които се чудеха как такъв красив момък може да стане царски душман. Между тях бях и аз.
Роден съм на 28 май 1849 г. в град Русе от родители чисти българи. Баща ми и майка ми бяха хора сърцати. Те не можеха да понасят насилията на турците и подигравките на гърците над беззащитното българско население. Баща ми, тихо абаджия и търговец, за времето си просветен човек, е имал връзки с Раковски. Когато по-късно питахме майка си Тонка от кога се увлякла в народните работи, отговаряше ни: от дядо Николовото време и от Котленеца, който толкова хубаво говореше за светото дело, освобождението на България от двойното робство. Моята майка беше юначна и безстрашна жена през целия си живот. Като завърших училището в Русе, отидох да стана учител в Сакча, където баща ми имаше дюкяни, и откри българското школа. Но гръцкият владика Дионисия запря баща ми в затвора, изгони ме в Русе и затвори училището. При завръщането ми аз станах редовен посетител на читалище Зора, което беше открил Драган Цанков. Тук намерих своята духовна храна и почнах самообразованието си. Образувахме кръжок от 20 души, които с жадност четяхме вестниците, защото тия години бяха на черковното движение, на борбата с патриаршията. Брат ми Петър се записа в Белградската легия, Ангел заряза дюкяна на баща ни и тръгна по Балкана, а после Стефан Караджа го повика в Георгиево. Майка ми Тонка отряза от наниза си няколко жълтици и отидохме при войводите с топла пита и нова дреха за Караджата. Там заварихме хаджи Димитър и брат ми Петър. Простихме се и се върнахме в Русе в голяма тревога. На 10 юли 1868 г. във вестник Дунав се появи уводна статия. 98 души от разбойниците, които са се събрали във Влахия и се мъчат да нарушат спокойствието оттам, се качили на Каик и минали Дунава. Тия се погнали от редовната войска, заптиетата и жителите селени. В борбата много от разбойниците паднали мъртви. Стефан Тулчалията се улови жив, а хаджи Димитър с останалите си другари били наранени и се гонят от войската. В това време у нас, в по-голямата ни къща, живееше Шакир бей. Той извика майка ми и каза: бабо, при Свищов минали хайрсъзи, между които и твоите синове. Петър бил убит, а Ангел уловен жив и ще ли да го докарат тук да го бесят. Докараха почернял и изсъхнал Караджата, а на другата сутрин го обесиха. Поп Коев повика майка ми да го погребе по-човешки. Тя белязала гроба му със славянското онче, като 8, само тая буква знаела да пише. Баба Тонка седеше цветя и палеше кандило като на собствен си. Осъдиха брат ми Ангел на затвор в окови и на 17 август 1968 година го закараха в крепостта Сен-Жан-Дакър в Сирия. Да се избие цялата чета, причината беше предателство. С младежите от читалището приготвихме каменни кръстове за обесените и разисквахме, че за да освободим България, ние и народът трябва да бъдем военно подготвени. Малкият ми брат Георги отиде в Одеса в юнкерското училище, а аз станах член и куриер на тайната революционна организация. Пишехме си с моя другар Ангел Кънчев. През юни 1971 година отидох при Каравелова в Букурещ и се разбрахме да основем революционен комитет в Русе,
като заработим енергично и подготвим народа за общо въстание в България. Аз носех натам тайна кореспонденция, а оттам взимах писма, вестник Свобода, после Независимост, книги и тайно ги разпращах из градовете до Левски. Уредихме и кайкчии по Дунава, с които пренасяхме оръжие. Големият ми брат Атанас ги приемаше и с баба Тонка ги прибираха в скривалището у дома. Сестрите ми, Петрана и Анастасия, пренасяха поща, шиеха знамената свобода или смърт. Така животът на цялата ни къща се постави в услуга на светото дело. По причина, че затрихме един шпионин, аз и Тома Кърджиев лежахме в затвора 40 дена, но успяхме да заблудим следствието. През това време в Русе се самоубил приятелят ми Ангел Кънчев поради предателство. Най-малката му сестра се умопобърква, като научава, че се е гръмнал, за да ми издаде кой му е дал червен билет за парахода, без да има паспорт. Левски писа до частните комитети. Кънчев остави името си безсмъртно. За честните хора е такава смърт. На 29 април 1872 година се свиква в Букурещ Велико народно събрание с 25 души представители на частните революционни комитети от българско и влашко. Приехме устава и го отпечатахме, макар че на корицата поставихме Женева. Избрахме нов централен комитет с председател Любен Каравелов, а Васил Левски биде определен да образува привременно правителство в българско. На 19 септември 1972 година стана арабако-нашкото приключение. Димитър Общи обра пощата с царската хазна без знанието и съгласието на Левски и Централния комитет. Заловените българи били жестоко изтезавани и предадени на съд. На 28 декември, рано сутринта, Петър Аргеров, телеграфист в Русе, дойде от дома и каза, че през нощта минали много телеграми до Валията, в които се казвало, че Левски е заловен в Къкрина. Вижда се, бил е нагласен капан за хващането. Пред извънредния съд в София довели Общи да го познае, но Левски сам казал: "Аз съм Васил Левски, кешиш, парван, Дервиш Оглу Аслан." А към Общия се обърнал и го заплюл. По това шумно дело бяха изпратени в Диарбекир 62 души, а на 19 февруари 1973 обесиха и Васил Левски. Той умря на бесилката, за да живее вечно в сърцата на целия български народ. Като научихме, че и Каравелов е изказан от Общия заради авторитет на движението, веднага се свика събрание от председателя на Търновския комитет Иван Хаджи Димитров, сменихме шифрите и тайните имена на градовете. Русе стана Кубрат, Търново Асен, Шумен Крум. Стефан Стамболов ми прати от Одеса важно писмо, дали бихме го приели за заместник на Левски. Одобрихме го и го пратихме да получи назначението си от Каравелова като председател на БРЦК в Букурещ. Като обикаляше комитетите с отче Матея, Стамболов съживяваше угасналите след Софийската катастрофа и образуваше нови. А в Русе биваше у нас. Говореше убедително,
и пееше песни, които сам ги съчиняваше. В общото събрание през август 74-та избрахме Каравелова за председател, а Ботйова за секретар. Засили се дейността на шуменци с Панайот Волов, а аз от комитета Кубрат се захванах с русенските села. През юли 75-та година се обяви Херцеговското въстание. Оттам се обръщат до Берцека в Букурещ с молба да подкрепят и българите въстанието, като ударят с чети турците в гърба. Но Каравелов сметна, че народът не е готов. Ботйов се скара с Любена. Стамболов се съедини с Христо и Драсов и създадохме нов централен комитет. Реши се да се вдига въстание. Стамболов тръгна за Стара Загора. Стоян Заимов беше определен да запали Цариград. Трябваше да се съберат четите на Хитов и Филип Тотю. Аз се завърнах в Русе да приготвя излизането на червеноводската чета с комитета Каран, където енергично работеше учителят Тома Кърджиев. Русе беше яка турска крепост, не беше възможно да въстане, но оръжията се пренасяха и складираха при баба Тонка. Кърджиев и свещениците бяха предадени от дядо Русе, чието син беше в съзаклятието. Убиха войводата на червеноводската чета. От Шумен 20 момчета хванали гората към Котел, но никъде не срещнали други. Гладували, лутали се и ги издали. След несполуките на въстанията през септември 75-та, всички революционни дейци бяха изловени и забрани в Стара Загора. Те бяха на брой повече от 1000 души. Извънредният съд изискал от валията да бъдат изпратени Тома Кърджиев, Иван Хаджидимитров, Михаил Сарафов и Никола Обретенов. Бях предизвестен, че ме дирят, спасих се в руското консулство и ме прехвърлиха тайно във Влашко. В Букурещ отидох при Ботйов, Драсов и Каравелов. Ботйов писмено бил подал оставка от комитета. Останах разочарован и се върнах в Гюргево при неуморния Горов. Тук дойдоха Волов, Заимов, Стамболов, Бенковски, Иваница Данчев и Христо Караминков Бунито. Ние турихме основата на Гюргевския комитет, който организира априлското въстание. В заседанието участваха Иларион Драгостинов, Никола Славков, Георги Апостолов, по-малкият ми брат Георги Обретенов и юнкерът Георги Измирлиев. Последните двама щяха да се самоубият, ако не бяхме ги допуснали поради младост. Решихме всичко да се държи в най-голяма тайна. Дърво и камък се пукаше от студ през декември. Сутрин като станехме, дворът беше почернял от умрели гарги. Ние, апостолите, се събуждахме без огън, голи и гладни, но като запееше Стамболов, и ние пригласяхме: не щеме ни и богатство, не щеме ни и пари, а искаме свобода, човешки правдини. Всички така се ободрявахме и скачахме като сърни. Младини. Разделихме България на революционни окръзи, определихме апостолите и деня на въстанието за 11 май, свети Кирил и Методий. Трябваше да се съберат и пари за оръжие на въстанниците. След Коледа заминахме между народа в Панагюрище, Враца, Горна Оряховица и другите места.
Турците бяха пръснали много шпиони в селата да плашат българите, че за комитаджи-лък ще изгорят живи в къщите си заедно с децата им. Направиха го в Брацигово и Батак, но това го научих чак след края на въстанието. Комитетът във Враца събрал пари и искаше 500 пушки. В Рахово една не можеш да принесеш, камо ли 500. Затова дойдохме до убеждението, че трябва да организираме чета, която да въоръжим с това оръжие и по този начин да го пренесем в българско. Панайот Хетов писа, че Сърбия не била готова да воюва с Турция и няма да дойде да поведе чета. Студен душни поля, отидохме с Георги Апостолов право при Ботйов в Букурещ. Тъй всичко си разправихме. Замисли се Ботйов, стана на крака и каза: "Аз ще ви стана войвода. Приемате ли ме?" Прегърнахме го, целунахме се и от очите на трима ни потекоха радостни сълзи. Ние го приехме с отворени обятия, защото съзнавахме, че за такава велика работа да се поведе чета, трябваше и велик човек. Не е имало още известие във Враца, че въстанието в Панагюрище било обявено на 20 април. Чак на 8 май получихме от Зимова писмо. От голяма важност. Бунтът пламна. Нам не остава друго, освен да се дигаме и ние. Братя, скоро стоката. Хора без оръжие не провождайте. Такива юнаци се намират в народа. И Ботйовата чета тръгна тържествено. Аз пренесох знамето ушито от сестра ми Петрана и сърмаджията Чунчулов. Бяхме 175 души. Останалото да се знае. Вода поискахме по селата, но и вода не ни се даде. Къде бяха юнаците? Враца мълчеше, оградена от турците. Жегата и гладът ни съсипваха. Ужасните боеве също. Губехме момчета и надежда. Предаваха ни. Един овчар ни даде агнета и поиска да си платим. Ботйов си повдигна главата и с болка в душата каза: "И аз съм дошъл народ да освобождавам." И даде заповед да се върви към вола. Шилетата ги ядоха черкесите. След боя на камарата свири тръба за спиране на сражението. Момчетата с напукани устни бяха загоряли за вода. Ботев им позволи да отидат на извора. Слязохме и ние с Ботев, като подкрепяхме ранения Перов. Изостанахме и приседнахме до една скала. С нас бяха Апостолов, Сава Пенов, Димитров. Ботев беше много загрижен какво да правим. Патроните свършиха, помощ от никъде нямаше, хляб също няма.
Войводата се изправи с целия си ръст да види на къде отидоха момчетата. Тогава моментално изгърмя пушка и Ботйов политна да падне на гърба си. Аз и Апостолов го поехме от двете страни и докато го сложихме на земята, той издъхна пронизан в сърцето. Сразен беше от неприятелския куршум, без да каже нито дума, само изхърка. Останахме поразени като грам. Като се окупитихме, прибрахме всичко от Ботйова, което можеше да покаже, че е войводата, за да не се гаврят с него неприятелите. Всички плачехме, но аз и Апостолов бяхме неутешими. Наведохме се и го целунахме по челото. Оставихме скъпите му останки на произвола на съдбата, за да се изпълнят собствените му думи. В редовете на борбата да си найда и аз гроба. Не знаехме на къде да вървим. Гората не беше много просторна. Георги Апостолов искаше да вървим по билото на Балкана и да се съединим с Ливенската чета. Аз исках да намерим Никола Войновски. Той остана непоколебим и се отдели с 14 момчета. Тръгнаха към Люти Брод, където после ги убили и нанизали главите им напред. Ние се скитахме без път до Искъра, дето открихме Войновски. Съобщихме на всички останали четници за убийството на Ботйова. Поехме Орхенийския Балкан. Гладът, дъждът и мъглата ни накараха да се разпръснем по горите. Повечето били избити от потериите, други се предали да бъдат съдени. Ние тръгнахме без да знаем на къде. Хранехме се с киселец, букова шума или коприва. Бурята започна да превива клонове, да корени дървета. Човек трябва да види такава стихия, за да осъзнае своето нищожество пред величието на природата. Някои полудяха. Смъквахме се по урви, нощувахме в гъстелаци. Под 4 грамадни бука ни нападнаха чалмалии. Удариха Войновски право в сърцето. 30 дни се лутахме. Балювия хан над Троян ни предадоха българи. За да ни сгорим живи, излязохме. Към нас се спуснаха стотина башибозуци. Дигнаха ятаган да ми отсекат главата, но мюрдюринът ги спря и ни подкара оковани да чакаме съд. Обесване или заточение. При скитането си из Балкана видяхме сърни да пасат малките си. Диви зверове не видяхме нигде, но хората, които срещахме, бяха за нас по-страшни от дивите зверове.